Време за интервюто след 3 месеца. 7 неуспешни опита. От днес, от 8-я път, София има избран председател на Общинския съвет. Вярно, технически въпрос, който обаче стана такъв препъни камък, че общинарите на София бяха на косъм от нови избори. Откъде дойде разума? Какво помогна? Георги Георгиев, общински съветник от ГЕРБ СДС, а разбираме от последните часове и заместник-председател на Столичния общински съвет, е наш гост, макар и дистанционно от общината. Здравейте, господин Георгиев, честито за поста. Здравейте, благодаря. Това, сега, което се случи днес, е, че спасихме София от спасителите на София. И това е важната новина. Обаче как стана? Техническото решение, което приехме, е за временен председател. Как стана? До вчера нещата не изглеждаха толкова оптимистично. Още повече след думите на лидера ви, Бойко Борисов, че трябват нови избори за общински съвет. Имаше изявление от вашата група, че няма да подкрепите председател на СОС. Днес нещата са съвсем различни. Откъде дойде този разум? Разумът винаги го е имало. Там, където липсваше, беше в най-голямата група. Хората, които спечелиха изборите в София от ПП, ДБ и Спаси София, с надеждата, с обещанията да спасят, трябваше да намерят мнозинство. Това не се случи, като едва до преди 10 дни те държаха на един единствен кандидат, господин Бонев, който никога не е искал подкрепата на ГЕРБ. Днес в София те не получиха подкрепа политическа за управление. Единственото решение, което подкрепихме, бе техническото такова. Да отпушим работата и благодарение на подкрепата от ГЕРБ и от господин Борисов, всъщност да поемем кръста на едно тежко решение, за да можем да продължим работа, защото в града се случват много притеснителни неща. Така на е. Няколко пъти вече е видно как се разпада управленския екип на господин Терзиев. Имахме заместник кмет по финанси, която изкара 7 дни на служба. 7 дни заместник кмет по финанси от уж готовия екип. Имахме заместник кмет по градоустройство от уж страхотния екип, който днес бъдещия заместник кмет Любомир Георгиев е подал оставка, казва, че няма да бъде част от екипа на Терзиев. И за капак на всичко имаме ремейк на Булката Беглец, районния кмет Беглец на район Илинден. 30 000 граждани 2 месеца вече не могат да намерят къде е избраният от тях спасител на района, от Спаси София, кмет, който е постоянно в болничен. Последно се е явил на работа с някаква шина или гипс. Хората са го преследвали, гледали, че е стъпвал на болния уж. Добре. Изобщо говорим за тотална пародия, на която трябва да се сложи край. Общинският съвет има за задача да контролира изпълнението на бюджета, кмета и всичко, което се случва. И след 3 месеца на напълно безметежно съществуване и започналия разпад на най-важната част, на управленския екип, на който ние в края на мандата гласувахме бюджет от 2 милиарда и 500 милиона лева с работещи програми и готови обекти, всъщност те се провалят ден след ден. Сега, обаче, очевидно имате много критики към тях, но на каква цена тогава се постигна днешното решение? За какво се дава тази подкрепа? Защото рядко в политиката това се прави, както казвате вие, за благото на всички, на града. Около разцеплението днес в партия Възраждане по отношение на избора се заговори, казаха го нашите репортери. Предлагани са пари, предлагани са постове. Какво стои за това решение? Предложиха ли ви нещо? Искахте ли нещо? Ако това се е случило, трябва веднага да сигнализират прокуратурата, колегите от Възраждане или от някоя друга партия. Казах ясно, ние имам ясно политическо решение. След 3 месеца на инат, на надменно отношение, на хора, които казваха, че на всяка цена трябва да е техен председател и няма да отстъпят при никакво положение, 2 дни преди крайния срок и възможността от нови избори, което ще доведе до още 6 месеца поне Бугаш София, ние да направим решителната крачка, за която убеден съм, че не са реакциите в една посока, но това е важното и необходимо решение. Сега цената е следната. Подкрепа за града. Нас ни е грижа за хората и не можем да гледаме как проекти, които са готови, започнати, проекти, по които нищо не се прави. Изгубени бяха 6 милиона лева. 6 милиона лева. Вероятно, това е безстопанственост в особено големи размери, която трябва да бъде разследвана час по-скоро. Осигурени пари за ремонт на междублокови пространства по европейска програма. Екипа на кмета е забравил, пропуснал
тези пари да ги отчете в срок до 31 декември, в резултат на което сега софиянци трябва да платят от джоба си нещо, което ние бяхме осигурили да стане с европейски средства. Това, което се случва в общината, е невиждан хаос. Добре, а групата на ГЕРБ СДС остава ли опозиция в София, за разлика от националната сглобка? Категорично. Категорично ние сме опозиция, избрани бяхме от гражданите да бъдем опозиция и няма да позволим нито един лев от тяхните пари да се харчи непрозрачно. Затова днес подготвихме доклад, в който задължаваме кмета в края на всеки месец, с оглед на факта, че 3 месеца на практика напълно безконтролно се разпорежда с общинското имущество, да отчита всяко едно плащане към фирми, всеки един договор, който подписва, за да има яснота и прозрачност в случващото се. Вижте, то вече не е интересно, не доставя, уверявам ви, удоволствие да обясняваме колко са зле колегите. Това, което ще стане зле накрая, обаче е целият град. Затова, чрез нашето решение, ние отпушваме работата на съвета, но големия проблем в София остава. Управленско мнозинство няма. Обаче, най-голямата група категорично не може да се справи с това. Обаче решението ви е временно. Какво става след 5-6 месеца, когато дойде месец юли? Тогава отново ли влизаме в същата политическа криза, в същия кръг? 7 пъти да избираме някого. Изобщо какво става с съвета и с града оттам? Аз се опасявам, че кризата не се разрешава. Първото техническото решение, което взехме днес, за да може да заседава Общинския съвет, трябва да има председател, който да насочва преписките и да свиква заседания. От тук нататък започва същинската работа, за която са необходими мнозинства. В миналия мандат ние също нямахме мнозинство. Но задачата на госпожа Фандъкова и на господин Борисов беше да осигурят такова. Разбрах ви. През целия мандат такива циркове никога не са се случвали. Разбрах, така че ние оставаме опозиция. Няма да позволим някой да се подиграва с града ни. Разбирам, че ви викат в залата. Последен въпрос, кратък отговор. Трите най-важни задачи за съвета от тук насетне. Нямате бюджет, протестиращи хора, автотранспорт протестират за заплати, бизнес, граждани на града. Какво ще правите? На първо място бюджет има действащ. Ние работим с предложение по новия такъв. Само да отбележа, 95% от бюджета на Терзиев е този, който той критикува през септември месец на Фандъкова като неамбициозен. И се чудя сега кога беше неамбициозен бюджета. На второ място за заплатите, тъй като хвърлят прах в очите на хората, необходими са 40 милиона лева за увеличение на заплатите в градския транспорт. Ние сме предвидели да бъдат включени в бюджета. Вместо предложението на кмета да очакваме да продадем на софиянци над 500 000 повече карти и билети, т.е. да ви задължим, като пътувате от хола до кухнята вкъщи, да си купувате билет за градския транспорт. Нереалистични разчети се правят, само и само да се гасят пожари. На трето място връщането на най-важната ни социална програма за интеграция на деца с специални потребности, уроци по плуване, кариерни курсове за деца с синдром на Даун и с аутизъм. По необясними за мен причини, тя бе отрязана от бюджета, въпреки нашите настоявания, все още я няма. Това са ясни конкретни задачи. Групата на ГЕРБ е подготвила над 15 доклада за реалните проблеми на хората, а не на общинските съветници или на някои лидери, новоизпечени или спасители, които решаваме и заради което всъщност са ни избрали. Благодаря. Георги Георгиев, заместник-председател на Столичния общински съвет. Благодаря още веднъж. Ще видим за какво ще стигне времето до юли и за какво не. Лека вечер на всички. До утре.